Здравейте, аз съм Глория Гевара Мансо. Повече от 35 години имах привилегията да ръководя инициативи в туристическия сектор, като си сътрудничих с правителства, бизнеси, академични среди и общности по целия свят. Днес стоя пред вас като кандидат от Мексико за генерален секретар на ООН „Туризъм“ с много ясна визия, нова ера за глобалния туризъм. Като изпълнителен директор на WTTC ръководих сектора през едно от най-големите му предизвикателства – пандемията от COVID-19. Успешно защитихме милиони работни места чрез нашите глобални протоколи за безопасност и голямо публично и частно сътрудничество. Като министър на туризма на Мексико работих с общностите и целия сектор, за да създадем основата за дългосрочно устойчиво развитие. Постигане на рекордни нива на международни и вътрешни туристи. Моята визия за тази нова ера се основава на 4 основни стълба. Първо, устойчивост. Създаване на механизми за подкрепа за преодоляване на бъдещи кризи. Второ, кейши възможности. Овластяване на жените, младежите и местните общности. Трето, иновации. Приемане на технологии, които подобряват свързаността в световен мащаб и преживяването на пътниците. Четвърто, устойчивост. Насърчаване на туризма, който уважава и защитава нашата планета. Аз съм ангажиран с инклюзивно и съвместно лидерство, за да максимизирам потенциала и силата на туризма като двигател за устойчиво развитие. Под моето ръководство на ООН „Туризъм“ ще предоставя повече стойност на всички негови членове и хората, на които те служат. Каня ви да се присъедините към мен в това пътуване към туристически сектор, който има положително въздействие за всички, споделяйки просперитет и ориентиран към човека. Заедно ще изградим нова ера с възможности за всички. Благодаря ви!